Здравейте, хора! Се каня да ви покажа колко писма съм изпратил, жалби до най-различни институции на България и всички европейски институции за проблеми, които са свързани с нарушаване на граждански и човешки права и крадене на пари от европейски фондове. Единственият човек, на когото не съм писал досега, това е сегашния президент. Единствено на него не съм писал. Иначе всички институции български и европейски, включително и Европейски съд по правата на човека, Страсбург и съответно и Люксембург. Това ми е всъщност жалбата от Страсбург. Ето, погледнете тук. Това е Страсбург, Министерски съвет, Български омбудсман, тук пак Министерски съвет, тук някъде беше Европейска комисия, представителство в България и в Европа, Европейската комисия. Това е президента, само че не този, на този не съм му писал. Това е от отдавна тази жалба. Вижте за какво става на въпрос. Ето го Министерски съвет. На Бойко Борисов съм описал над 5 жалби. Специално на него. Още първия кабинет, когато създаде. Ето тук пак има. 2 пъти съм писал на Европейския омбудсман. Ето тук има пак, само че не ми се занимава да ви разтварям отговорите. Районна прокуратура. 2 броя жалби. Народно събрание. Ходил съм в BTV. Ходил съм и в Нова телевизия. В BTV реално погледнато никой не ми обърна внимание. В Нова телевизия по същия начин. Абсолютно. Пращал съм им жалби с писма по имейл. Ходил съм лично в BTV и в Нова телевизия. А между другото, това не са ми всичките отговори на жалби. Имам още, но имам много документация, която е доста. Така че за мен аз съм ги видял какво представляват тази система в момента в България и съответно в Европа. Сега имам някаква надежда на новия главен прокурор и на главния прокурор, който е в Европа. Дано нещата се подредят, имам надежда. Така, до нови срещи!